Честита победа. Първо, коментара ти за срещата. Мисля, че така се получи един добър матч. Този път си успяхме да се вкарваме положението. И защото се победих. От твоята игра, доволен ли си? Чак да съм доволен, имах проблем преди матча с раното, защото от миналия матч. Мисля, че справихме добре. Щом победихме, това е най-важно. Вече си осигурихте място в А-група и през следващата година. Ти ще играеш ли в този състав? Искам да коментирам, ще видим какво ще стане в бъдеще. Имам още мачове до края. Ще видим. Дано да успеем. Честито.